50 пчелни кошера се отглеждат в тази местност при изключително прецизни условия. Венета Инфандиева се занимава с пчеларство от години. Добивите на мед казва, че са различни и година с година не си приличат. От една страна, заради климатичните условия, които всяка година се променят и стават по-неблагоприятни за насекомите, от друга, заради намеса на човека. Било с използване на препарати за борба с вредители и разпространители на заболявания или с замърсяване на околната среда поради небрежност. Пчеларката не скрива нищо от вълненията си на фермер. Госпожо Фандиева, тази година как се очертава за вас като пчелар? Какво да ви кажа, с много големи трудности така възстановихме смъртните случаи, които имахме пролета. Но постепенно ги възстановихме и какво да ви кажа, чакаме помощ от Министерството на земеделието и храните. Все още няма наредба, няма така и не знам. И затова имаме големи трудности да ги възстановиме. Всичките, които пчелни семейства сме ги възстановили и от тях не сме извадили мед. Меда тази година е под нулата. Нямаме никаква никаква наличност на мед по принцип. Пролета аз имах 20 пчелни семейства смъртни случаи, възстанових ги. Само на 10 пчелни семейства бех сложила магазини и от тях извадих малко мед, който е само за семейството. Колко пчелни кошери отглеждате? Аз отглеждам 50 пчелни регистрирани пчелни семейства отглеждам и съм земеделски производител и така. Кое ви запали по пчеларството? Аз от 30 години се занимавам горе-долу с пчеларство. Мъжа ми отначало се беше захванал и след неговата смърт аз поех тази инициатива. С любов, с желание, обичам ги, имам потенциал. Обаче много трудно си намираме. Сега, за да оцелят моите, за мен говоря, пчелни семейства, пролета да останат живи, трябват ми много средства, парични средства, за да ги, ги подхраниме и за да оцелят. Защото миналата година починаха от дългогодишната зима от нозематоза, а сега ще е починат от глад. Нямаме средства да ги поддържаме. А сега е много важно. До средата на септември трябва да ги така подхранваме. И в другия случай трябва да ги обединиме. Слабите семейства да отидат към по-силните и така да оцелят. Но най-важното е подхранването и също третирането. Сега непременно трябва, аз съм ги третирала, моите пчелни семейства, от вароатозата. Защото е много опасно. Сега има малко пило и тези акарите, които са по пчелите, са по пчелите са и сега като ги третираме, те падат и самите пчели, които са стари пчели, те умират. А новите, младите пчели, за да може да не отиват акарите в младите личинки, в килийките, където се образуват новите пчели. Какво трябва да се знае за поведението на пчелата? Как трябва тя да се контролира, за да може да работи правилно? Еми, вижте какво. Аз всеки Божи ден съм тука. Непрекъснато моя принцип е постоянство и късмет. Нали, от природата, но и постоянство. Всеки ден има нещо, което трябва да го направя. Обикалям ги, гледам ги, храна ги, почиствам ги. Има сега и нападение, понеже са гладни, има нападение. И така, постоянство трябва. След около месец тази диня вече ще бъде зряла и ще търси своите потребители на пазара. Производители на дини в Благоевградско залагат на късни сортове. Така, според изчисленията им, печалбата ще бъде по-добра. Към този момент килограм диня на пазара достига до 50 стотинки. Търсенето на вкусния плод едва сега започва. Първата реколта от дини вече е на пазара. В Благоевград натоварени ремаркета се виждат навсякъде. Търговци и купувачи се надпреварват в наддаването, а везната премерва диня след диня. Що да правят ми? Ми те яки си купа сега. Додека я бях на пазар и можех, но сега са станами и годинките повече. Стръвно дигаме всичко. И край на краищата е сега дойде време да купувам. А аз си бех по пазару и си продавах.
всичко си продавам. Той сорт е хубав, аз го харесвам, защото винаги, когато са такива, ето с беличко и с такова, са винаги хубави. А когато са черни, само черни, тогава не са хубави. За Станой Ангелов от село Марикостеново край Петрич тази година реколтата е добра. Плодът е едър, гарантира и високи вкусови качества. За да произведе тонове диня от десетките си декари, е помагало цялото семейство. До ремаркето, натоварено с плодове, опашка се извива от сутринта. Мъжът е доволен от постигнатото. Какво да ви разкажу? Работа и това е. Работа и само работа. Копание и това е. Копание, поливайне. Как се разбира хубавата диня? Като погледнеш, когато просто лъска е така, а за дали озрела, по много неща се разбира. По много неща, не е само по едно нещо. Тази година какви печалби очаквате? Ще си покриете ли разхода? Няма ли да го покриете? Нормално, да. Нормално. Имаше много... Да. Как климатичната година беше особена? Благоприятно. Благоприятно. За вас е благоприятно? Да, да. Как се поливат дините? Колко се поливат? На капко ли сте? Не, не. Не на капко. А как? От канал. От канал. Излиза ли сметката от канал? Гордо. Има покритие. Малко по-навътре на пазара в Благоевград, Димитър Георгиев от село Клисура на Сергията си е подредил различен сорт дини. Тия са от присаждане на кратуна. Той метод по-добър ли е от този на семка, когато се... По-големи растат. Иначе домашните си то право ще излизат. За колко време успяхте да ги отгледате? Ами, това е третия месец. Третия месец, това ми е първата беритба. От декар колко успяхте да изкарате? Еми, не мога да ти кажа колко ги изкарам. Защото и животните много ги нападат. Сърнили са. Сабалето е така издъбана и наядена. Сърнали е, зайци ли са. Не мога да разберам и това. Домакините в Кюстендил, освен че умеят да отглеждат различни сортове череши, приготвят от тях и различни вкусоти. Едно от тях е сладкото от череши. За десета поредна година в Кюстендил черешопроизводители организираха празник на черешата. Климатичните условия тази година не позволиха на овощарите да отгледат добра реколта. Студът през зимата и сланата през пролетта попариха черешите в голямата им част. Останалото, най-вече в по-високите места от котловината, достигна едва до около 20 кг от дърво. Въпреки това, и на този празник на черешата, стопаните успяха да съберат достатъчно количество от вкусния плод, за да напълнят кошниците и да изработят изкусни пана от плодовете, каквито само в този край се изработват. Какво ли не сме правили? Дечица с народни носи, жена в народна носия, жабокрът написахме в първите години, сега Богородичка решихме нещо по-различно. Реколтата е много слаба, да не кажем почти никаква в нашите села. Студа беше много силен. Постарахме се да изобразим една кюстендилска девойка, която на фона на черешите показва красотата на нашите девойки от Кюстендилска община. Иначе се постарахме да покажем, нали, как се прави сладко, една малка трапеза с... като се ходи на гости, нали, да се почерпи с сладко и компоти, сладка, пресни череши. Това е, което сме се постарали да покажем на щанда, и едно хубаво дърво, което да покаже на по-младите хора, които не са виждали череши, как растат черешите и как се раждат. Много трудно се справихме, много трудно намерихме череши в жабокрът. Няма една череша, човек е така да си разкваси устата. И много пари дадохме, за да се направи щанда красив. За да се направи това богато пано в кошници, вешала, всичко това изисква бая череши.
Освен показване на различните сортове череши, стопаните от Кюстендилско и на този празник не пропуснаха да припомнят за поминъка си с неговите характерности от миналото. Магаренцето, дисагите, характерните за този край носи също бяха показани.